Искаш да играм на Мелан Sandbox. Sandbox, какво е? С зомбита. Окей. Притесняваш ме. Стига. Много притесняваш. Добре, бе, как му щупих кракът, бе? Буку. Кръв. Окей. Сега ще спалнем и зомбета. То няма кой, така че аз не знам защо избирам себе. Сега съм тук. Ох. Не, бе, пусти тока, бе. Няма ще дам. Сега. Няма. Пусни тока! Няма. Има. Не може. Айде, че снимам клип, бе. Така, то останаха зомбита. И то остана зомби. Оф, майко. Къде е това? Айде, бе. What? Пусни го това, бе. Пусни го. И браво, пак му щупих ръката. Добре, бе. Добре, бе, как минаваш през това, бе? Ма не, спима се, искам тук да изкъсвам. Окей, сега. Ще направя да реши. Айде, ще извикам. Той я го махам. Това е дете. Така. Тун. Така. Ей! Да му даме на оръжие. Аре, този син револвер. Ама после трябва да му сложим трешки. За да не направи вирус. Та дрека, който не прави вирус. Ето са това. Плиз, не се късай. Ох, добре, не умрях. Има и кричове. Ще му сложи се на нещо. Раница. Парашут. Ще трябва да натисна пистолетчето. После ще намерим един сървайвър. Така. Аре, бе! Така. Бебе, виж коли се на смисъл. I don't care. Бам! Добре, те умряха. Да си тръгват. Не при тоя, бе! Айде, тръгвайте се от тук. Вижте сега. Айде! Сега ще направя няколко зомбита да са при него. Окей. Добре, бе, как? Как е толкова зомбита, бе? Бам! Да, бързо да го хапим, бе! Стреляй! Хлопа! Аре, стреляй, бе! Така, те сумряха, само пъпки не остава. Как, бе? В тиквата. Тиквата. Така. Добре. Опа! Сега ще направим сървайвъри тук. Мини сървайвъри. Просто ще да не са. Така. Аре е това. Ето с меч. То няма какво да направя без дрехи по-добре да е, защото е много време. Така и още един Апле. Ако ми пусне... аз съм без интернет, окей. Нож.
Аре, това да му такова... Не и това, което си чуди. Това, сгъвай му ли е? Добре, не. Преса, кое е истинското? Не, това е фалшивото. Добре, бе, то беше много надалече, бе, как го взех? И как мога го взема? Точно надалече. Аха, ето, бе! Аз само го тествам колко ли кръв ще вземе. Уа! Той умря, а не? О! Защото му прави много рани. Кървим. О, умря. Не! Апълка! Не! Хванах го за меча. Ох! Плиз, бъди жив, не умирай, човек. О, не. Ах, добре. Чек, защото има много такива ключове. Така, добре, разбрахме дълго. Знаете, продължаваме така, бе. Сега. То го правя така. Сега. Идват вече повече зомбиката. Аре, бе. Ох. Как ми забива? Затъпите рекламната клетка му. Сега това... Кой умря? Как умря? Човек, ама наистина. И аз това не мога да разбера. Те от нещо автоматично умират само. Това няма смисъл да умирате така, бе. От какво умират те мръсници? Окей. Поне му се махнаха това на... Сапак то... А, не, то, защото бил умрял, бе. Парахме на дъм. Сега те ще трябва да ги отдръпнем, защото някои от трябва да чекаме да станат зомбита. Вече умръзва се да взимам регини. Какво беше? Така. Вирус. Барел. Ох! А то му щупих тиквата ми да се маха. Знаех си, бе, човек. Знаех си. Бре, как така ставате нормални, бе? Тоя... Шко са взела е бутилката. Дай ми го, бе! Стана, бе? А, така, пускай. Чупи се, бе! Така, чупи се. Не ти викам на тебе. То пак ще умре от това. Ама. Имаш ли клип? Да, що не мога ли? Санятът огън. Бам! Уаа! Сега граната. О, майко! Бато! Али то стана на кръв. Не, бе! Как ще умреш, бе, Оликофен? Умреш, бе. Как ще умреш, бе?
Айде, пъхай се, бе! Добре, готово. Не! Така. Бам. Така. Сега те вече преминават към следващото. Ваук. Ваук. Не. От какво се изгоряват, бе? Ето го и другия тапанар, който как умря. Парчета, човек. И той умря. Аз вече няма да ги съживявам. Маха. Много ми пука. Няма 100 пъти ги спасявам, бе. Това ще ми е главният. Аре, пътеките. Ох! Не! То дори няма нищо. Има, бе. Ох! Окей, станах тук. Тук остави се. Оу! Тук малко чекпоинт. Има още там. Добре, сега тук ще направим един чекпоинт за къщичка. Къде сме? Къде е къщи? Добре, направи го правилно. Така, има си къща момчета. Вече да се щупила караченцата. Така. Виж го сега как му се такова. Флип. Сега ще го направя да се така, готово. What? Тортата? Да исках. Майка. Кой ще го прави? Това е моя клип. Колко клипи ви снимам? Айде бе, не мога боса с инжекция. Айде бе. Защо не мога го пъхна, бе? Това да го минеш. Айде да го купираш на Геокан. Не. И Геокан го има. Is that it for the look I mean? Oh, is that it? Да, защото съм някакъв си ютубър, който дори няма и нито един коментар, разбира се. Окей. И как се казва това? I need more burger се казва.
I need more pizza се казвам, бе, тъп. Казах, I want more pizza. Добре. Добре. Ама не е добре. Аман с това къпене. Ти вкъщи не си ли къпиш, бе? Не. Сигурен ли си? Ага. Аха. Пита майка ти. Да й каже ли, че не искаш да се къпиш? Не искам да се къпа. Абе как няма да се къпиш? Ма не може така. Добре, аре. Добре, айде поне гащите да сменим. Гащите поне си сменим. Тебе ти така не го пишеш. Да не го написа като на Гилка. Мен Гилка не ме интересува. Нали Гилка не ти е приятел? Бърбър пати пи. Бърбър да снимам. На педали. Ох, по дяволите! Каква е тази игра такава, бе? И Гилка не. Не, бе. Пане на един полицай да му таковам. Айде, чукай, бе. Кой искате, бе, шушани? Само да знаете, че ви има зомбита. О! Аз отпреди го знам, ба. Виж, целя съм кръв в зомбита, бе. Добре. Бе, така не ни викай, бе, ще те арестуваме, бе, ало. Какво сега за едно викане ще ми арестувате? Вие просто сте някакви ненормални, бате. Аре, тръгвайте си. Ще си тръгвате ли и ще ва гръмне са? Вие не знаете това. Аре, тръгваме. Пащо ти го казваме. Ние си мислехме, че ти не знаеш. Какво стави от това? Психопат. Да, аре да ходим. Какво да се прави? Аз го знам отпреди, ама аре. Какво да ще спомня? Целя съм в кръвата, трябва да се смият дрехшички. Давай да спам, аре. Ох, че си такова. Така. Какво е това легло, бе? Това е маса. Дай го направя с по-добро. Аз го имам в сейф. Какво да се прави? Хора са. Така се прави. Какво е? Ще съм казал името. Стига. What? What? Остана, бе. Ти нали черната точка се го изя от челото. Да! Не съм прост. Пак става, бе. Абе, затваряй се. Всяко ми се такова. Остана, бе. Си ми гледал клипчетата! Да. Ставам си оръжкото. Дойдат ли зомбите, ще го оставя тук във въздуха. Вау, космически човек да го става във въздуха. То много бързо пада, бе, аз докато го намеря този фриз. Къде е този фриз, бе? Мале, колко съм сляп. И ще го направя да го минам през него. Така. Ще трябва да сменям и дрежките, батко.
Опа! Ти знаеш ли, че другите го правят без черното? Не го правят така. Аре бе. Релакс. Уи. Малко почива. Братиш училище. Да, не обичам училище. Аз да го бих. Така е по-добре. Да, обичаш училище, защото не знаеш какво е училище. О, така. Тъпа, като да не казвам. Ти си тъпа затен, Крисио. Стига. Затен мокни. И ти мокни. Аз мокнах, ама ти не. Прасна ми един. Плесни ме, аре. Нищо не правиш. Лигва. Ти си ли го стига? И тук ще му стават дрежките. Кои дрежки? Ех, мокни, като не знаеш! Пача. Познай какво гледам. Нищо няма да познавам, бе. Как толкова бързо се пригоди? Не е балкон такова. Не може да ходите. Чакай. Оу! Добре. Да! Идвам, баба. Бе, това как да се такова, бе? Че да го направя по-бавно, за да е по-добре. Така, ето, бе! Така се прави, бе! Така. Тук ще спомня зомбита. Ако мога, защото много ми забива, аз когато съм натоварен. Опа. В тайна вече ма нерви. Ако умреш, охмакът. Не! Сега просто ще взема един барил, бате. Къде си? Така, бомба. Надявам се то да не го хване, защото... То остана ли? Що червено му става? Не... Как станал там зомби, бе? Експлозията дори беше малка. Работснахте, сега си такова. Не бе, кумахнах. Не бе, не бе. Вот си ти, бе. Що пак е бяло? Ако се смее. Аз ако го хвана, разбира се, аз ако го хвана, ще е много добре. Топа се прави на умрял. Уф, сега да го знам. Ти ли си това? Добре, я. Добре. Айде заспивай още. Айде заспивай, бе. Това е затворено, защото ще умре. Воу,
Щупих му ръката. Така, вратата се отвори. Това вече трябва да стане. Стай, бе, мухло! Така. Време за експедиция. Така. Чай първо да се оправи това да стане. Бе. Ако може. Така. Не умирай! What? Що не става, бе? Що съм пипнал това? Добре, бе, как ще пипна тебе, бе? Пу, ама че си. Да, това игра, човек. Не бе, кога ще имам копчето close? Кога ще имам това копче close, бе? Ще трябва тук да го спра, бе, човек. Не мога, бе, аре, бе. Чао.